Както може би част от вас знаят, водно-електрическата централа Чаира, познатия повече като ПАВЕЦ Чаира, е най-голямата помпено-акумулираща централа в Югоизточна Европа. Това е и най-значителната регулираща мощност в нашата електроенергийна система. Взетото решение е важна стъпка относно права на строеж и реализиране на обекта, който е язовир Яденица. С това решение ще се увеличи обема на долния резервуар на ПАВЕЦ Чаира с 9 милиона кубика. По този начин централата ще премине от дневен към седмичен режим на изравняване на водните обеми и ще има възможност за работа в пълна генераторна мощност в продължение на 20 часа. Текущо тази мощност е 8 часа и половина, т.е. капацитета ще се повиши повече от 2 пъти. И 22 часа и половина в помпен режим, като към момента това е 11 часа. Реализиране на проекта Яденица ще доведе до подобряване, значително подобряване всъщност на структурата на резервните мощности на страната, като генераторната мощност от 864 мегавата текущо и минимално време за достигане на пълно натоварване от под 5 минути, висока степен на автоматизация на работните режими и така нататък и така нататък. Казано простичко, Чаира може да и ще бъде, ще има възможност да изпълнява ролята на авариен резерв в електроенергийната система за период от 20 часа.